Уау, каква жена! Рагадак, вади убийствен крак. Рагадак, какво ще става или аре? Ми ще стане. Нема да и се размине леко, леко, леко. Тач, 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 тач. Рагадак, тач, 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 тач. Рагадак, тач, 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 тач. Рагадак. Тач, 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 тач. Рагадак, тач, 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 тач. На поезия. Идваш ли да те пазе лили? Вервай ми, то ми е вроден рефлекс. Тебе искам да римувам думи като кекс. На поезия. Идваш ли да те пазе лили? Вервай ми, то ми е вроден рефлекс. Тебе искам да